Много специален поздрав за Ана Мария и Памела от мама Ивалина и тате Малин, които казват, че много ги обичат. Мама Ивалина, тате Малин. Един живот имам и го давам за вас. Здраво ще работя за вас, до край ще се раздавам аз. Една жена, тя им е упората, стои до мен в добро и зло. Тя е майка номер едно. Моите момичета Ана, Мария и Памела, моите слънца, те са ми живота, те са радостта. Цялото богатство да имам на света, то не е по-важно от моите деца. Моите момичета, моите слънца, те са ми живота, те са радостта. Цялото богатство да имам на света, то не е по-важно от моите деца. Голямата дъщеря, на всички ни е тя любима. Принцесата на мама и тати е тя, името й е Ана Мария. А малката дъщеря, принцеса малка е тя, името й е Памела. Навсякъде много я обичат. Моите момичета, моите принцеси, те са ми живота, те са ми радостта. Цялото богатство да имам на света, то не е по-важно от моите деца. Моите момичета, моите слънца, те са ми живота,